Хай, под мен. Отново съм тук. Няколко човека ме питаха кога ще правя скетч или кога ще направя влог отново за моята градина. Ето ме тук. Дойдох с колелото и стигнах за 17 минути. Аз и моята рана. Така, какво ново при нас? Тук съм си сложила да се сушат джоджен и сминдух, който има шушулки, и ще му взема семената, за да ги запазя за до година да си насадя. Ето какво се случва с моя манголт. Расте. А тук имам тиквички, които също си растат без проблем. Тук имам лавандулка, която се е хванала. Тук имам тиквичка. Имах още тиквички, но аз ги измахах от тук, защото ми се стори, че няма да се съберат. И ги смених на друго място. Смених ги ето тук. Те, разбира се, тази беше на друго място, обаче видях, че много ми съхват тиквичките. Те, разбира се, малко увяхнаха, но ето, пак се тръгват. Всичко е наред. Пак ще има тиквички, не е проблем. Просто си мисля, че тук ще има по-добре. Ето, и тези са окей, живнали са, няма проблем. Всичко ще е наред. Ще се справят. Тук имам грах. Ето, тук има цветчета. Ще има грахче. Ето, тук са пъпеша и динките. Бейби царевицата, която доста е пораснала, и на нея има моркови. Тук казахме, че има валериана, цикория. Хора, не знам какво да правя тази цикория, много ми горчи, наистина. Не става за ядене, грам не ме кефи и не знам наистина какво да правя, дайте идея. Тук си имам лапът и много рукола. Един огромен копър. Праслук. Мисля, че знаете, тук разсадих зелените салати. Не знам какво се случва с тях обаче. Уж са хванали. Бяха много нагъсто и зато реших да им сменя местата. Абе, май ще стане нещо. Ето тук тръгва нещо. Баклата си е окей. И тя си дава плод. Ето ги картофите. Тук нещо обаче там особено нещо ми залягат. Не знам някой да каже какво трябва да се случи с тях. Колкото знам, трябва да цъфнат и след като цъфнат, значи се обират. Така знам. Но моите не са цъфнали. Колко трябва да чакам още? Така, тук имам черита. Много нагъсто насяти. Даже се почнали да падат. Трябва да им измисля с какво да ги фана. Имат цвят. Ще се сушат някакви работи тук. Тук имам патладжан насят. И то е добре. Ета имам няколко карфиолчета. Иначе това цялото беше с карфиол, но да, това е нещо, което излезе. Броколи. Малко са нахапкани, но пък си вървят без проблем. Тук си насях фъстъци и видях, че има дупка от попово прасе. И мисля, че ми изява повечето фъстък, но тук има ето един, два. И май само то ще ми е, тъй като гледам другото, всичкото може би е изядено. Ето ги доматките. В крайна сметка им сложих колчета, защото моят парник излезе голям буклук и този. И като ги вързах, много натежа. И ето как тук си подпирам, за да не падне. Голяма пъстотия, но за другата година ще знам. Ето, тук има доматчета. Ето, тук лезе къде ги долу. Едни големи. Ето и от тази страна. Айсберга също го намалих като количество, защото се пречат. И общо взето сигурно ще ми станат само 5-6. Е тук този. Видях, че беше тръгнал да става. Не знам. Беше станал на топче. Ще видим какво ще се случи сега. Ще видим. Краставици си откъснах точно 2 и той ми беше. И имам само цветове. Кога ще станат на краставици? Нямам идея. Ето ли? Ето! Ето тук се изкрила една. Айсберги, хора, мисля, че ето тази щета. Извинявам се за тук тия грозни гледки по лицето ми. Но то не може, което става. Както и да е. Тая градина тук сега, където съм, тая част, до година,
Няма да е градината тук със сигурност, защото решихме да си сложим басейн, който ми го подари сестра ми. И явно, защото е на аванта, нещата не се случиха, защото се проби от асмите. Тук горе, тук всичко беше в лузя, които, предполагам, знаете, много трудно се махат и уж изчистихме там, но явно не сме изчистили много добре. И сега трябва да изпразним басейна, да го залепим, отново да го напълним, евентуално да не се пука повече. Да, до година, мисля, градината да е горе, а тук долу да има тревичка и басейна да е тук, близо до дворчето, до къщата. Защото така е много сложно. Но нямаше как да знаем. В началото мерак ни беше, тук беше по-изчистено, заровних си го, направих си градинката, но за до година вече ще знаем, че си имаме план, като сме тук, ще е по-лесно. Има там някакъв чесън с амандахерца. Ягодите, толкова си им беше. Около 10 броя, които 5 ги изядоха гасениците. Манголта го показах. Тук ми Магдано, зато я продължава да си дава. Копара вече нещо не ще да дава. Там имам киселец. Тук имам още рукола. Тук също си пробвах да засия зелените салати. Но може би ще имам някакъв късметето. Тук си тръгва. Тук малко изсъхна, но мисля, че ще стане работа. Може и да стане. Ще стане. Пък и в крайна сметка, каквото стане. Те бяха едни салатки там, които също много нагъсти са насяти. Проба грешка тая година ми беше за да се науча по колко, къде, как да ги сея. Така че тая година ми е за урок. Иначе имаме още една част, която тя ще бъде само за цветя. Ето тази дългата част. Е така нагоре. И е там най-горе имаме цветя, алпинеумчета. Тук също мисля да си направя такъв алпинеум. Много работа има. И по къщата има много работа. Но, какво да ви кажа, като се хвана на хорото, играеш. На мен лично ми е приятно, но просто когато вече се нанесем тук, със сигурност ще е доста по-лесно да се движат нещата по градината и изцяло по къщата. Да, това е общо взето. Мисля да полея и да си ходя, защото и вкъщи ме чакат разни задължения. И слава Богу, че днес таткото взема детето, за да мога аз да дойда спокойно да полея градината, да се прибера, да наглася вечеря и така. Много бързо ми е намерил работа. Столове и столове. Ако случайно ми е скучно. Но тук ме чака и още нещо. Един шкаф. Аз нямам работа. Цял ден не се чуя какво да правя. Но и за тях ще дойде ред. Ще ги направя много хубави, защото са стари, столове, здрави. И ще ги вкарам в час. И направо може да направя един малък летен театър с толкова много столове. И в тази част е супер гадно да се включиш в движението, защото няма никаква видимост от там. Ограничението е 60, а тук минават с 160. И ето, гледайте какво става. Тирове, мирове и тем подобни. Взех разстоянието на връщане за 15 минути. Yes! И този път минах, се пуснах по промишлена зона по Белолята. Не знам защо по този път се причиних да карат международното. Не знам как да с тези тирове.